И здравейте, фенове, тук. Аз съм Чикъмплеер и днес ще разгледаме един мод, който е Lucky Blocks. Той е много известен и затова реших да направя клип. И ето сега ще започнем да ги разгледам. Това са 3 вида Lucky Blocks. Това е 0% лък, това е плюс 70, а това минус 70 лък. Сега ставаме на Survival, за да ги щупим. Може да видите чата, защото преди това се мъчих да направя още опити да снимам, но все нещо се вбъгваше. И ето натам, виждате този бикън, който свети нагоре. Просто не ставаше, се бъгваше нещо и да спираше клипа. Но ето сега, че започнах да снимам от начало и се надявам да не прекъсне. И нека започнем от 0% лък. Блок 9, така, това е хубаво. Мистер Рейнбоу. Това е хубаво. Това не е хубаво. Трябва да отида с Game Mode, защото така ще стане много бавно. Ей, тук виждате където съм затрошил. Ей, виждате. Тук си правих многобройни опити да... И тук какво точно ме уби? Аз не мога да разбера какво точно ме уби. И... Там се тъй. Бягай, бе, мисля, Рейнбоу. Пържени картофи. Бъгнах се. Те отидоха и плюс 80 лък блокчета. Съжалявам, приятели, ще трябва да се включа за малко на Game Mode, защото отидоха доста от блокчета. Колко блока ще ми трябва? Всъщност аз ще направя така и ще си... Бягай, бе, мистер Рейнбоу. Така. Там нямаше блок. Така. И така. Нека да почнем да чупим от начало. 3 часа за End Portal. Охо! And the rice. Така, тези работи ще ги сложа и такова в инвентара. 2 лъки блокчета, 0 късмет. 3 лъки блокчета, 0 късмет. Ще си ги поставя тук. 3 ще ги отворя накрая. Цял ледър сет. Това не е много хубаво. Защото ледър сет. Охо, това е хубаво вече. Обсидиан и отново ендър перли. Така, нека отворим ето тези блокчета. Lucky Villager и Obsidian. Lucky Villager предлага невероятни неща, но пък за диаманти. И сега трябва да сме готови. Wooden set. Боб! Сега трябва да го убием, защото... Боб. Той ни уби. Ще трябва да вземем един меч, защото Боб. Ето там съм. Извинявайте за фреймдропа. Къде е Боб? Боб! Къде си? Боб? Боб май го няма.
така че ние ще продължаваме да си чупим. И отново умрях. Приятели, съжалявам, само ще ви покажа рецептата и спирам клипа, защото това ми дойде малко в повече. Сега ще ви покажа рецептата на Lucky Blocksовете. Ето. Това е рецептата. Между другото, мода, с който показвам тези рецепти, се нарича Craft Guide и линк в описанието ще има и на двата мода. И на Lucky Block мода, и на Craft Guide. И така се креатва Lucky Block. За да го правите по-некъсметлийски и по-късметлийски, трябва за по-късметлийския да сложите диаманти, емералди, голд, всякакъв вид руда. Също така и легендарки. Може да слагате голден епоки обикновени. А пък за да го правите по-некъсметлийски, трябва да сложите очи от паяк, полшани за отравяне и други такива глупости. И така, приятели, това беше всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, абонирайте се и харесайте. И до следващия път. Чао!